Добро утро, вие сте с Healthy Morning. Гледате единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Добро утро и от мен. С голямо удоволствие ви представям нашият гост Ники Кънчев, емблематично телевизионно лице, журналист и радиоводещ. С него ще говорим за благородните инициативи, в които участва, и промяната по време на пандемия у нас и по света. Здравей, Ники, добре дошъл. Здравей, Иво, здравей, Неда. Много ми е приятно да съм тук при вас. В нашата студия. Много благодарим за което. Ами да, благодаря за поканата. Как си? Първият въпрос. Добре съм. Сигурно ви изглеждам здрав и свеж. Да, което е така. За да съм тук в Healthy Morning. Добре съм, доколкото е възможно в тези условия на пандемия, когато всички ние прекрояваме нашата работа, нашето мислене, нашите виждания. За съжаление, моя бизнес, шоу-бизнеса, в който така се изявявам, водения, телевизионни участия, радиоучастия, търпи сериозни така удари и шамари. Развлекателната индустрия почти поставена на колене, няма концерти, няма събития, няма партита, фирмите се отдръпнаха така е под предлог и трябва да спазват карантината и всичко останало, което мерките. Така че 50 на 50 е ситуацията според популярния жокер. Но дори в това пандемично време ти намираш начин да правиш добро и да участваш в благородни инициативи. Последната, която осъществяваш, е за децата на героите в бяло. Да ни разкажи за нея. Как да ти го кажа, не го мисля сега тук ще го направя това или другото. Те неща се случват нормално, естествено и сякаш са част от мен. Информацията стига до мен под различни канали. Аз съм журналист все пак, като вас, водещ. И от тук така струва ми се много несправедливо да загубиш живота си, докато си на работното си място. Сега тук да падне бомба и ние тримата да изгърмим, водейки това прекрасно предаване. Нали? Да не се случва. Да не се случва. Като че ли сега точно има най-голяма нужда? Това се случи с лекарите, които починаха от COVID. Те лекуваха други българи, други пациенти и някъде са се заразили. Има такива починали медици в България, има и сестри, и всички тези хора са оставили непълнолетни деца, част от тях. До сега са намерени чрез Българския лекарски съюз, който е партньор в тази инициатива, са намерени 11 такива деца. Всичко тръгна от едно писмо от шефа на болницата в Разлог до шефа на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров, в който той моли двете деца на този лекар на 10 и на 15 години, Теди и Вили, мисля, че се казват момиченца, да им бъде помогнато. Българския лекарски съюз е помогнал, разбира се, но аз реших, че с моите възможности, приятели, хора, кръг, такива хора като вас или който иска с по 5 лева, с по 10 лева. Ето сега в момента се вижда начина, по който може да се помогне. Каза се за децата на героите в бяло. Да помогнем да съберем. За сега са събрани към 15 000 лева. Тоест всяко едно от тези деца, дай Боже, ще получи по 1200-300 лева. Една еднократна помощ. Ако се събират повече, всички пари отиват директно на сметката на Българския лекарски съюз. Ще имаме среща с тях и ще ги разпределим. Така че, такива са измеренията на доброто в лошото. Адски е несправедливо да загуби живота си по този начин. Адски е тъпо това нещо да се случи. А вие видяхте, че пандемията е истинска, че ковида върлува около нас. Прощаването с хора като Димо от Пив. Така, много примери. Максим Минчев, който колега, шеф на БТА, дългогодишен, който укрепи БТА и е така върнат достоинството на тази институция, което беше позагубено. Създателя на джаз-феста в Банско, доктор Емил Илиев, и той си отиде. Много хора, и моя глас е на път да си отиде, но няма да се предаваме. За съжаление, много хора, много медици загубиха живота си до момента в пандемията. Смяташ ли обаче, че точно това беше повратният момент, който ни върна
на моменти по забравеното уважение към медицинските лица. О, да. 100%. Вие сте здравна телевизия и вашата първа мисия, не знам създателите ви и продуцентите ви дали мислят така, но вие трябва да работите за връщането на излъскването на имиджа на лекарите, грубо казано, нали, пиарско казано. А иначе трябва да им се отдаде заслуженото, достоинството им да се върне. А то, виж, времето го върна, не ние. Да. Ние ги биехме, ние ги викахме на бърза помощ и ги бием, защото се закъснели с 15-20 минути или половин час. Или пък в момента, в който ни бият инжекцията и вече ни е окей, на това, те вече не ни трябват. Нали? Мога и без теб. Ама чакай, когато трябва да те излекуват, нали? Човека е много странно същество. Както му изнася. Веднъж сме такива, друг път не сме такива. Затова трябва да бъдем принципни. Тези хора се грижат за нас под някаква форма. Другите такива са учителите. Третите са полицаите. Това са три прослойки, три професии, които ние трябва да върнем, да вдигнем много нависоко. Много нависоко. Едните се грижат за реда, за това да ни е окей и да излязат от храстите и да не ни глобяват за 5 или 10 лева повече тъпа скорост, а да внимават за кражби, за убийства, за обири, за банди и прочие. Другите се занимават с децата ни. Те трябва да са много добре платени, да отиват с много хубав кеф на работа учителите, да се отдават на тия деца, да ги обичат като техни, а не да го карат през пръсти. Ден да мине, друг да дойде. Чао, чао, чао. Или не да работят с едно-две деца, които са най-умни. Трябва да се работи с всички деца. Сега чета. Нали, скоро ще излезе автобиографията на Илон Мъск. Чета я просто. Аз съм гласът на Ашли Ванс, журналиста, който е написал. Той ще има аудиокнига. И там пише, че Мъск не се е интересувал от предметите, които не са му били интересни. Но там е имал двойки. И той е казал, а колко ми трябва? Нали? Средна и тройка не е добре. Му казал, нали, учителя и баща му били на среща. И той е казал, добре, окей, взел си бележка и проформа, нали, изкарвал петици и шестици, но го интересували другите предмети, които го интересували. Физика, математика, химия. Тоест, във всяко дете ние трябва да открием някой. И това са първите сензори, които виждат, това са учителите. Децата ли в тази връзка според тебе са също една от най-ощетените групи? Децата са определено ощетени от COVID ситуацията. Това са пропуснати години за тях, за мен. Какво мисли за онлайн обучението? Ами онлайн обучението е, да не казвам мижи да те лажем, но не е същото. Трябва детето да е много отговорно. Трябва родителът и той така да стои отгоре над него. Аз правя и двете. Опитвам се и двете неща да я оставам и свободна. Дъщеря ми да може да си така сама да си да знае, че това е важно. Но чувам. Тя иска да каже нещо в този момент. Не е включена или не може да натисне точно в този момент, да цъкне вефа и компютъра не става. Но там си трябва жив контакт. Там трябва, учителя трябва да бъде строг. Вие кои учители помните? Аз помня най-строгите и най-добрите. Е така е. И особено когато децата са по-малки, със сигурност запомнят повече началния учител, повече този, който им е помагал не само да запамети нещо, да научи нещо, който е бил до него да му държи ръката. Сега, особено на по-малките деца от първи до четвърти клас, няма ли да им се отрази по-тежко, отколкото все пак на по-големите, които са в гимназията, които сигурно, са... Сигурно. Представи си дете, което сега е миналата година е започнал в първи клас и в следващия момент вече не е в клас. Да. След това пак се връща в клас. Да, откъм дисциплина и откъм възпитание, защото там има и възпитание. Там не е просто учене от първи до четвърти клас. Там е изграждане на навици, помощ на семейството, от хигиенни до дисциплини, нали, да е точен, да мълчи, да спазва дисциплина. Това са много важни неща. Да се научи на уважение към учителя, към другите деца, към това да. Значи училището има една друга роля, която виждам сега в дъщеря ми. Тя, училището социализира. Тя помага ти да си откриеш изведнъж приятелчета, хора, твоята кръвна група деца, да отидеш на един рожден ден, да не отидеш на друг. Примерно, нали? Да отидеш с голям кеф. Ама те пък да те уважат, да дойдат на твоя рожден ден. Ама що пък никой не дойде на моя рожден ден, ако се запита едно дете? Нали? Вау! Как съм се държал? И тогава бащата и майката могат да кажат ми, какво става? Как се държи с останалите? Какво?
Защо никой не дойде? Може ли да има нещо положително от пандемията? Например, като говорим за онлайн обучението, децата да излязат малко от виртуалното и да се върнат в реалното. Като много, свърши пандемията, много, да не им се иска. Да не им се иска виждам, да стоят толкова в интернет. Много малко неща. Виждаме единствено развитие на технологиите в това отношение. Един много, много силен шут за тях. И те вече го почти го правят. Нали? Конференции се случват, събития се водят от онлайн. Но живия контакт и футбола, дори онлайн футбола, който наблюдаваме без публика, аз го наричам онлайн, това прилича на тренировка. Чуват се как се крещат те помежду си или как крещи треньора. Сега леко притеснена ли си? Защото аз съм тук. Нали, леко? Признай си. Съвсем леко, да. Съвсем леко. Ето. Друго е ако... Отдавна чакам тази среща. Така. По различни причини. Така и футболистите на Борнемут чакат Манчестър Юнайтед. Отдавна, защото тая среща с тях ще бъде вау, защото могат да ги забележат на голямата игра. Така и там това напрежение се предава. И когато има и публика, и когато те освиркват, нали, тук сме в добра, топла, приятелска среда, ами когато е малко враждебна, когато трябва да играе характера, а не краката ти, вау, виж как се променя всичко. Така е, всичко се променя. Ами... Според теб, новите правила... Затова и във Фейсбук, всеки, в социалните мрежи, всеки може да бъде всеки. Разбираш, да. Мога да си... Те затова им стават и тези измами, нали, в които някой праща на някой 100 хиляди, защото он е му казал, че е болен или че има нужда, или те вече любов има. И... В смисъл, не съм против това. Обратното, искам да общувам с хора. Аз също имам социални мрежи. Интересно ми е да следя какво прави Иво, да те следя теб, да си говорим, когато мога. Но когато това става някакси главно, основно, когато човек забравя да се разхожда или да излиза, да диша, така. Всъщност не съм противник на нищо. Нека човек... Може пък да ни омръзне малко да стоим в интернет. Сега като сме в изолация и сме си постоянно вкъщи... Значи интернетът предлага нещо друго, един леко мързелив начин. Четенето изисква усилия. Трудно ми е вече малко да чета. Не, че ми е трудно, ми това означава пак да се концентрирам цял ден, имам работа и ако почна да чета, адски са дребни вече шрифтовете. Не знам защо, еди, какво си, леко трябва книгата да е много увлекателна, за да мога да, така, да и се отдам. А тук визията, бързото, те затова такива кратки форми в TikTok, в други малки клипчета, до 15 секунди, до 20 секунди, те вече виж как става някакси, всичко се променя. Според теб, Ники, новите правила, които се въведоха или времето за справяне с заразата, което не е известно, притесняват повече хората? Всичко. Всичко. Мен ме притеснява това, че има индустрии, има хората, които имат ресторанти, какво да правят? Окей, отворили се едно прозорче и продават нещо, нали, за вкъщи. Ама да има други, има затворени, има цели индустрии, които не работят, човек. Разбираш ли? Фитнесите. Там работят 10 инструктора. Те, да, сигурно правят онлайн уроци. Сигурно, нали? Сигурно. Ама, не знам. В тази връзка ти все пак си и телевизионна, и радио емблема. Как се отрази на медиите? И как виждаш бъдещето пък на медиите в тази ситуация? Ами за медиите това е добър пас. Хората си стоят по къщите и искат нещо интересно. За медиите, може би, трябва да си пренастроят антените на тема повече образование. Нали, колегите от БНТ опитаха да направят някакви образователни, повече така... Забавлението е ясно. Телевизията трябва да забавлява. Телевизията трябва за мене. Основно да... Но защо да няма и дискусионни предавания повече и прочие? Зависи. Повече здравеопазване, повече образование, Code Health TV. Разбира се. Трябва лекарите да не говорим, че и лекарите са едни от най-умните хора в България. Повярвай ми, цинични, но живота ги е научил на този цинизъм, но имат адски интелигентни, едни от най-добрите писатели в света. Писатели са лекари. Вакцинацията ли ще ни спаси? Едва ли, защото ето половин България и прочие, чух учителите вчера, едва 20% от тях искат да се вакцинират. Те не са навити, те не знаят. Все едно, че ги караме като стадо да се вакцинират, нарочно някакси искаме да ги върнем на работа, нали? За много учители, между другото, онлайн варианта е доста добър. Стоят си вкъщи, така.
Много от учителите ги е страх. Ами факт, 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 факт. Страх ги е, правилно. Защото и голям процент, които все пак са на възраст. Така е, така е, така е. Ти ще се вакцинираш? Много е особено. Аз ще се вакцинирам, да, аз съм за. Аз съм за, нямам... Аз коя вакцина? Не съм ги проучил внимателно, но ще видя. Тук вече идва въпроса дали ще имаме избор или по-скоро която вакцина ни се предостави тази. Ими вие като здравна телевизия трябва да го разнищите този въпрос. Как, не знам, по местоживеене, по възраст, по красота, по ум. На мен някаква да оглупея малко. Освен тази инициатива, за която споменахме за децата на починалите лекари... Други... Само лекари, медицински сестри, санитари. Другите твои благородни каузи, с които хранихте хората и носихте обяди на Орлов мост миналата година... С които носите обяди в COVID-отделението. Да, една от най-силните ни продължава да тече вече 60-ти ден, 2 месеца. Стартирахме на 14-ти, точно на 14-ти декември. Значи ни стават 30 дни, извинявам се. Това е, благодаря ви, че ви има, или Hot Lunches for Bulgarian Doctors. Защото и много чужденци се включват. Имаме две странички във Facebook, хората могат да ни намерят. Благодаря ви, че ви има. Е инициативата, която тече в момента. Ние носим топли обяди, предоставени от ресторанти или закупени от нас с пари, които ние сме дарили или с пари, които ние сме намерили. Не искам да казвам спонсори тук, но имаме дарение от 15 000 лева, което ние превърнахме в топли обяди. Страхотно. Това е социално отговорно решение на голяма фирма. Ето, тези хора се включват по такъв начин. Имаме малки ресторанти, които се включват с по 30 обяда на ден. Хич не е малко. 30 обяда, който има една супичка, едно готвено и един десерт и един плод, да кажем, това са ти 20 лева. 30 обяда по 20 лева, това са 600 лева. Сега, това е тази част. А и нашата роля да отидем, да вземем на доброволците, да вземем тези обяди, да ги занесем в отделенията, COVID-отделенията, там да ни чакат и прочие. Това е едната инициатива. Другата също продължава. Тя е, защото сме хора, там просто решихме да събираме храна и всеки, който има нужда, независимо дали е в много зле ситуация, дали е кошар, дали е човек, който иска, идва в 7 часа на Орлов мост и получаваше по един от пакетите. Случвало се да ни свършват пакетите. 200-300 пакета ни свършваха. И отиваме да купуваме. Защото те чакат. До кога ще смяташ да продължи? Това сега не го правим. Студено е и карантината не позволява. Това не е окей да се събираме под такава форма. Ами зависи до кога ще продължи и как. Зависи от, така, от всичко, от което ни се случва в момента. Увличат ли се хората повече по това да бъдат по-добри, да правят благотворителност, когато се разгласяват информация за тези кампании? Включват ли се все повече? Виж, това е много особена тема. Особено от няколко гледни точки. Първо, изконното християнско правило е лявата ръка да не знае какво прави дясната, т.е. много да не се хвалим. Нали, вау, занесъл съм 20 обяди. Какво като си ги занесъл, бе? Аз съм дарил 10 000. Някой може да ме нацака, нали, ако почнем да играем карти. Аз го правя от една причина. Да идват повече хора. Да стават повече хора. Чрез един пост наистина идват хора. Аз показвам на хора, които имат сетивата, че ако решат, това е отворено. Това е едната страна, в която, нали, има и за, и против. Повечето са за. Другото е това, което направиха Хеп Карма, т.е. той е шамар, който забиха на благотворителността, раздавайки си заплати, там колко не съм следил внимателно случая, но това са уникални заплати. За мен, аз като доста известен телевизионен водещ, нали, 70 000 лева са не научна фантастика, ами така, холивудски филм. Със сигурност те са помогнали на много хора. Със сигурност голяма част от парите са отишли при деца, които имат нужда, и техните родители, които са пътували с тях. Но това пък също срива доверието. Това също така... Затова се наемам да съм адвокат на благотворителността. Не, който иска,
и може да ме подкрепи, да ме подкрепи. Не само мен. Аз съм просто някакси като лицето на част от тия неща. Нали, има си други хора, които са ги инициирали, създали и прочие. Моя инициативата да помогнем на, на лекарите, които оставиха децата си. С тази благородна кауза. Пресъхнаха ми устата, а плюс това ви свършва времето. Точно така. Накратко, оптимист ли си за развитието на ситуацията и как виждаш бъдещето? За вашата телевизия съм оптимист, щом сте се заели с... В точния момент на точното място. Да, за тебе също съм оптимист, защото те познавам от години и си ми приятел. За нея да не съм много голям оптимист, но тя стъпка по стъпка ще навлезе в професията. Не, всичко е наред. Вие сте млади и мислещи хора. Продължават тези и версии за конспирация, че ще свърши с махането на Тръмп, че няма да свърши с махането на Тръмп. Видяхте каква атака беше направена срещу сърцето на демокрацията в света. Те хора, които раздават справедливост реално по целия свят, изведнъж се оказа, че тяхното общество, че ние живеем по-добре. Ние не сме имали чак такива някакви, нали, безумия. Нали. При нас има протести, трябва да има. Трябва да има. Хората трябва да си казват мнението. Но разбираш ли, просто става много сложно. Много сложно. Почти никой не може да убеди друг човек в един спор. Почти никой. Ако почнем с аргументи. Единственото нещо, което убеждава, е времето. Трябва да мине време и да видим дали това е било окей или не е било окей. Когато няма жертви в един преход, за мен е окей, той е преход. От едно към друго. Преди нашата страна беше доста зле. Доста зле. Не да. Ти да станеш телевизионна водеща във времената, когато аз се опитвах да стана. Много трудно. Много трудно. Много. Сега има и плюсове, но има... Имаше само една телевизия. Иво помни. Имаше само една телевизия. Много трудно. Много връзкарско. Много сложно. Разбираш, никога нямаше да вода стани богата, ако не бяха промените. Ако не се промени нашето. Сега се налага повече на качества, дали искаш да кажеш, отколкото на това да имаш. Сега, ако си добра, може да бъдеш забелязана. Някой гледа от BTV или от Нова, а това момиче, я да го вземем в по-голяма телевизия. Но твоите продуценти казват, не, тя остава тук. Най-важното в тази ситуация е да сме здрави. Желаем ти успех в благородните начинания в това пандемично и неясно време и се надяваме пак да си тук, Ники, с нас, с по-позитивни новини и разговори. Успех! Много благодарим. Времето ни свърши неусетно, но до нови срещи. Благодарим ти. Healthy Morning продължава след останете малко. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Продължаваме и със следващия разговор в студиото. Тук вече е Милена Пълнова, логопед, създател на Центъра за езиково и говорно развитие Милея и един от основателите на началното училище с същото име. Здравейте и добре дошли в студиото. Здравейте и благодаря за поканата. Здравейте, госпожо Пълнова. Здравейте. Първият ни въпрос е как се отрази изолацията и извънредното положение на децата с специални образователни потребности? Актуален въпрос въобще за всички хора, които преминават през тази нестандартна обстановка. Кризата COVID-19 и въобще пандемията, епидемията, както и да я наричаме, е нещо, което вкара хората в цял свят в една обстановка на ново на предизвикателства. За децата, които имат нужда от някаква допълнителна подкрепа в тяхното развитие, мога да кажа, че нещата са същите. Тоест, да се изразим така, че ние сме еднакви в тази еднаква ситуация, в която сме в момента живеем. По различен начин приемаме всичко, което се случва, преработваме всичко, което се случва около нас. Така че и за децата с специални образователни потребности, нещата не би казал, че се случват по по-различен начин, отколкото при другите хора въобще. Така че те малко по-трудно е на нас, възрастните, да обясним и повече време отнема защо трябва да се стоим сега вкъщи, защо не ходим на училище, защо не правим обичайните за деня неща и техният режим и ритъм трябва да бъде променен. По-скоро в трудността е за хората, които работим и семействата, които се грижат за тях. Там бихме срещнали, срещаме така трудности.
Има ли специални терапевтични програми и нещо по-конкретно, което се прави в тази обстановка? Не, в случая, което нали, ние конкретно, така от моя опит мога да говоря, през което преминахме от март месец, защото март месец беше така най-шокиращия за всички, да затворим, те да не идват на училище, да не работим с тях, да променим навиците. Много е трудно, когато с месеци, дори години работиш за изграждането на едно умение и навик, то после за може и да няма месец да бъде изгубено. Това беше нашето притеснение предимно, тъй като ние сме специалисти, логопеди, психолози, сензорни терапевти, учители, които ежедневно се сблъскваме с различни предизвикателства. Срещайки се с семействата, те идват при нас със своя си проблем. Така че ние ежедневно сме в някаква нестандартна обстановка и трябва да намерим решението за това как да се случи. Сега нали, пандемията, която ни връхлетя, беше поредната такава нестандартна обстановка, към която ние трябваше да намерим път как да се справим и как по-лесно да преминат по-скоро родителите, отколкото децата. Защото едно дете преживява, независимо дали има някакви трудности в развитието, преживява всичко, което се случва около него с помощта на възрастния. Тоест, ако той е колкото по-стабилен, колкото психиката е по-здрава, толкова и детето ще премине през това нещо по-добре. Затова ние се средоточихме върху родителите. Затова създадохме такава едни отворени пространства, където можехме да се виждаме с тях. Можеха да се обаждат ежедневно. Не прекъснахме връзката си с тях. Другото, което се опитахме да направим, е да пренесем част от училището с нещата, с които работим, с материалите, с децата, да ги пренесем в техните къщи. За да разберат, че ставайки сутрин от леглото, има част от къщата, която прилича на училището и то там ще седне и ще продължи да учи, да, разбира се, с нашите насоки. Така че ние използвахме пак нашите си техники, с които работим, чрез родителя. Те ни бяха основните ръце и всичко. Какво мислите за онлайн обучението? В този ред на мисли. Приложимо ли е за децата, на които вие помагате? Моето лично мнение за онлайн обучението в тази ранна детска възраст, дори мога да кажа до 5-6 клас дори, е много трудно приложимо. Не искам да го изключвам. Обаче в този случай абсолютно не е приложимо, тъй като този жив контакт. Аз лично като логопед работя предимно с лицето си. Предавам емоция. Трябва да усетя и отсрещната страна дали я приема. Това през екран няма как да се случи. Затова онлайн обучението може да се случи при малките деца само чрез помощта на родителя. Тоест това онлайн обучение би трябвало да се случва между родителя и учителя и вече родителя да предаде на детето, като вижда и нас на екран, те да се срещат класа и дечицата за някакви минути да се виждат на екрана. И това е. Самото онлайн обучение за тях не носи това, което на нас не се би искало да стане, но в създалата се ситуация нямаше какво друго да направим. Затова идеята да пренесем част от техните материали в къщи беше много добра. И да правим клипове, на които те ни виждат. Много са се радвали тогава. Така че преминахме наистина с помощта на родителите, които ни имат страхотно доверие. Аз искам да кажа, че доверието в една институция от страна на всеки, който работи с нея, е много важно. Защото в днешните времена родителите имат все по-малко доверие към образованието. Нали, винаги се говори как в България така става, че образователната система така и така прави. Въпросът е, че ние имаме късмета да ползваме със страшно доверие от нашите родители и те правиха всичко, което им кажем. За да се случва връзката между децата и да не губят навиците си, защото, както казах в началото, един навик може да бъде много лесно изгубен. За дни дори да изчезне, а се трудил за него месеци. Това беше
кошмарът за родителите сега, ако пак се върнем назад и при някои деца това се случи. Все пак тези липси, за които говорите и предполагам, че особено при по-малките ви възпитаници са по-сериозни, могат ли да бъдат категорично заличени? Ами, аз не мога, може би е повече в компетенцията на психолозите да говорят за това. Това, което наблюдавам, е в момента децата се върнаха на училище, всички много се радват. Ние имахме така, как да кажа, в тези месеци, може би от страна на Министерството на образованието, знам колко е трудно наистина да се организира този процес на учене и на случване на учението. В декември месец се спусна една заповед, която позволи да работим с децата с специални образователни потребности индивидуално. И благодарение на тази заповед ние не прекъснахме живата връзка с тях. Така че и беше много добре, тъй като те продължиха да имат, да поддържат своите навици, да идват на училище и така, дано да не им се отрази. Дано, но за да кажа за цяло за всички деца в конкретната ситуация, вече почти година ще стане, те ще бъдат, за съжаление, хората, които ще понесат това на гърбовете си. Тъй като ние вече като възрастни сме свикнали да минаваме през всякакви ситуации, преработваме, имало е пандемия и преди, случвало се, има епидемии, които почти всяка година се преминаваме. Но децата, тези, които са в момента, при тях ще окаже, дано да не съм права, но те поемат в момента абсолютно всичко. Според вас достатъчно ли са специалистите в страната, които работят с деца с специални образователни потребности и за малките населени места? Примерно, как стои въпрос? Аз мисля, че могат да бъдат достатъчно, ако се намери мотивация те да работят с тези деца. Тоест, говоря дори в финансово изражение на цялата тази работа, защото в малките населени места липсват много от специалистите, с които аз имам частта, например, в центъра и в училището да работя. Защото ние сме сравнително малко училище. При нас учат 28 деца. Имаме логопеди, психолози, сензорни терапевти, ресурсен учител, специални педагози. Само в едно училище за нашите деца. Това на други места не се случва. И там, където има деца с специални потребности, е много трудно на хората. Не е желанието на учителя да работи с тях, а е много трудно да се справи с, ако няма тази подкрепа на един такъв екип. Ако има, нещата ще са прекрасни. Разкажете ни за началото, за развитието на центъра, в който работите, който създавате и в крайна сметка как се стигна и до училище със същото име. Да. Центърът тази година ще навърши 10 години. Имаме юбилей. Работим предимно с деца, които имат трудности в проговарянето, в комуникацията. Деца, които имат по-палави са, или така наречените хиперактивни деца. Деца от аутистичен спектър. Деца, които с различни тревожни състояния. Даже, нали, в момента така те доста избуяват на фона на кризата, на пандемията. И работейки с тях, видяхме, че те имат много добри, когато се работи индивидуално с тях, много ежедневно, целенасочено, резултатите са много добри. И много се надявахме в тези резултати, които ние постигаме в центъра, да бъдат пренесени, когато те отидат в училище. Но когато отиваха вече, ставаха на 7-8 години, отиваха в училище, там нещата не се случваха така и някои от децата дори изоставаха в това, което са, защото трябваше да бъдат на училище, трябваше да идват при нас. Така се роди идеята да създадем училище, което да има, така да бъде структурирано, да бъде за всяко дете, което има нужда, ние да можем да отговорим на индивидуалната нужда на всяко дете.
защото периода по принцип от детската градина към преминаване в начален етап е много труден. Той е тревожен за всички деца и за родители. Затова трябваше да намерим, имахме смисъл, ние знаем какъв е този подход и искахме да го приложим. И тъй като в центъра, прилагайки го, не дава документа, който е необходим на родителя, че това дете учи по този начин, затова направихме училището, от нейни 4 години да го създадем, доста трудна работа, но не е случайно толкова дълго време, защото не всеки може да направи училище и да му дадат разрешение да го прави. Така че минахме по доста дълъг път, който си заслужаваше. В училището ние работим с така наречен сензорно-базиран обучителен подход, който искаме да съчетаем с държавните образователни стандарти, т.е. така да ги синхронизираме и да си помагат взаимно. Т.е. при нас ученето на азбуката, ученето на цифрите е много лесно, защото може да се случи не само на стола, а може и да се учи азбуката, докато скачаш на един батут, който е вътре в класната стая, или да научиш цифрите, като се катериш по една шведска стена и да отидеш да вземеш всяка една от тях, носейки ги на учителя, да наказваш я и така. Тоест всичко във формата на игра през преживяването на детето се учи много бързо. Ученето се случва само когато е забавно. Колко, нали, са децата, с които се занимавате в центъра и в училището? В центъра не мога да кажа точно колко. Нали, имаме доста деца. Пак, нали, ще се повторя, че с течение на времето натрупахме един доста добър опит и така доверие в родителите, които казват едни на други за нас. В училището има 28 дечица, а ние започнахме... Училището е много младо, нали? Ние сме на 2 години. Отворихме 2019 година и за наш късмет се случи кризата COVID-19. Но пък, може би, не е случайно. Ставаме просто много по-силни, много по-адаптивни, много по-креативни. В училището и в центъра при обучителния период, въобще в комуникацията с децата, сблъсквате ли се често с, например, неправилно поставена диагноза на дете? Това е в центъра. Да. Нали? Сблъскваме се. Но аз лично, като специалист, когато дойде при мен дете, клиент, защото той е мой клиент, дори не се ръководи от диагнозата. Няма значение. По някой път диагнозата ограничава. Когато виждаш, че детето има, еди какво си, и ти се слагаш сякаш едни рамки, ами то може да постигне, защото в учебниците дебелите е написано, хората с аутизъм могат да правят това и това и това, те на тази възраст ще стигнат до това и ще направят това. Вече 18 години работя работата си, за което съм изключително благодарна на родителите си, че ме закараха в Софийския университет. И виждам, че много често това, което е написано на лист, не отговаря. Или дори в момента да е отговорило на това, то в бъдеще търпи огромно развитие. Имали сме случаи, дори 3-4 деца, веднага така на ми изплуват, които дойдоха с едни страшни диагнози. Просто, нали, ще кажеш край. Но в момента едното дете е в пети клас и може би ще стане професор. Имам един бъдещ човек, който си го представям в НАСА направо. Той е толкова умен, мозъка му обработва страшно много информация за много малко време. Деца, които рисуват и които са дошли с такива диагнози, но всъщност работата и вярата в това, че няма невъзможни неща, колкото и клиширано да звучи, е водещото. Отиваме към края на нашия разговор, но един такъв въпрос. Кое е най-трудното, за да успеете да върнете усмивките на децата и на родителите им? Аз, тъй като съм страшно позитивен човек и като трудност не бих определила нищо, с което съм се сблъскала. Когато дойдат при нас, те първо са много притеснени. Да не потвърдим нещото, което някой друг е казал, или да
Просто по-скоро, връщайки доверието и усмивката на родителя, веднага това се пренася от детето. Много е важно това за всички родители. Аз знам, че го знаят, но колкото те са по-спокойни, когато им се случи някакво предизвикателство, толкова по-бързо детето напредва. Тоест, нали, има едни хора, които заекват. И тогава ние казваме, че заекването е в ушите на слушащия, а не в устата на говорещия. Така че просто казвам, приемането е нещо много важно. Нещо. Колкото по-бързо приемеш, колкото по-бързо опознаеш дадения проблем, толкова по-бързо той ти става вече не толкова страшен. Същото и с COVID-19. Това помага и на децата да се отпуснат и да бъдат по-спокойни. Абсолютно. Това е много важно. Много ви за благодарим. Всичко, което правят. Много благодарим за това гостуване в Healthy Morning. Милена Пълнова беше наш гост и надяваме се не за последен път. Така завършваме днес. Желаем ви приятен ден и бъдете здрави. Виждане.